Камерата. Хай, гриза. Синомолец Продъкшън представя спектакъла Йори има рожден ден. Специално участие на Катето, но не Евро. На плажа летите, Йори решава судо. В типичното си недобро настроение. Значи, единица съм сложила, тройка съм сложила, двойка. Не мога да го сложа. И тук не знам вече, просто оставам толкова, не мога повече. Дамчо Лазаров, капал отбор. И той ще ми е шеф на федерацията. Аз така. Какъв шеф на федерацията? Не всички го могат, но Радо го може. Може. Да. Добър ден, Йори. Добър ден, Мечопо. Йори. Ти да не си той жен? То жена? Не, то не ми е характер. Чакай се те развесела и ще тупна с една гава. Голям мъж. Черен колан. Малко заешко сърце. Що е то? Ами не знам. Бичо кондура! Явно някои се забавляват. Да. Значи някой помогва. Йори, защо си той жен? Той жена? Не. Аз просто днес имам рожден ден. Тогава приеми моите най-сърдечни благопожелания. Честит рожден ден, Юле! Само родите ме И пусне притесни, че няма подарък за Йори. И гукна пред подземната гора, бранейки се от досадния летящ скор. Не видите брата, за да брата! Шаманата прекина с чадъра. След вълшебната гора, Пух и Прашчо се среща в Нюзрум. Бе, Прашчо, къде се забързал така? Господин се спомням един лишият на Кея и избягах. Абе, ти освен префарцунено. Много страхливо процес. Стига да пух. И още не си става младеница. Ама престани вече. Защо ме обиждаш? Стига, се тук. Чакай да ти кажа. Йори има рожден ден. Ще му готвим изненада. Мислех си. Голямо търсуване. Пух намира възможно най-малкото си сентимента. Ето това е чудесен подарък. Мисля да ходя да му го подаря. Ами искаш ли да му споделим заедно? Не мисля, че това е добра идея. Освен префекциони на пътеките. Йори обича да ходи на експедиции и да прави инсталации. Какво да му подаря? Какво? Една бебешка бира. Бамбешка бира. Какво е това? Бебешка. Така може. Хайде да вървим. И Пух и Прашчо тръгнаха през вълшебната гора. Те толкова, а те имаха много да вървят. Едно чудесно усещане ги взе. Започна от върха на носовете и премина чак до светлите. Сякаш някой казваше, време е по едно малко. Цяло щастие, че мечка и в ръце. Носи се себе си нещо за пиване. Хайде на здраве!
минути за реклама. Чакай, Валерий го каза да преместим рекламния Много блок. се извинявам, ще изпълним бюджета, ако обичате. Извинявайте, минути за реклама, да. Да, ако ни. Ако си намери болен, доктор Га е предоволен. Да видим. Мокро е наслето. И му тук за детето. Този случай не е сложен. Дали не е тревожен. Просто Парашчо с Мечопух ще си имат махмурук. Я кажете ми сега, що е той деца? Да, това са минерали. Някои са на кристали, за здраве, за добри дела, други са за красота. Те са в нашите дела, както в морската вода. И който не е плувал с делфини сладки, сега ще гълта йодни капки. А вие за главите си се погрижете и с магнезията на мъжете, защото там рожденника ви чака. Хванете бързо пътя през гората. Много си извинявам за рекламния блок. Извинявайте, много си извинявам на вода. След как си брат. Аз любим. А ние нагърняни и да очи засмяни. Когато изпихме и на Йори празника развалихме. Те бутилки празни са идеални за... Бутилки е нашето спасение. Бухлю! Ти си нашето спасение! Нуждаем се от твоето решение! Я да видим тук какво става. Метичка, добре. Виничка, чудесно. Виждам, оцелели няма. Няма! От тази трудна ситуация ще ви измъкна подходяща декорация. Ще напиша за час пожелание от всички нас. Честит рожден ден, Юле! Пингвин! Този път ви се получи. Пингвин, може ли скоро да ни